Безумно прост начин да разбереш дали си пред много сериозни ремонти е като провериш тези 5 признака. Чуй това кратко видео, за да имаш едно на ум кога или дали може да ти предстои проблем с мотора или турбината. Първо, внезапна загуба на мощност. Турбото е създадено да вкарва повече въздух в цилиндрите, което значително повишава мощността. Ако забелезите, че колата е по-бавна, забавя при ускорение или не дърпа както преди, това може да означава неефективна турбина или компресор. Сериозен теч на налягане, на английски терминът е Bull Leak. Втори признак – прекомерен дим от азпуха. Прекаленият дим е един от най-очевидните симптоми. Той може да показва повредени вътрешни семеринги на турбото, което позволява на двигателното масло да влиза в изпускателната система или в смукателния колектор. Сив синкав дим показва, че гори масло. Гъст бял дим може да има и други причини за него, но при съмнение за повредено турбо изисква незабавна проверка белия дим. Трето, виене или звук като сирена. Всички турбини имат лек звук, но силно пискливо или сиреноподобно виене при ускорение е червен флаг. Обичайните причини са повредени перки на турбината, които се търкат в корпуса, или износени лагери, които позволяват на оста да се клати. Не игнорирайте тези звуци. Разпадащо се турбо може да изпрати метални частици директно в двигателя и оттам чао-чао. Четвърти признак – повишен разход на масло. Ако постоянно доливате масло между смените, турбото може да е виновникът. Повредени маслени уплътнения позволяват маслото да изтича и да изгори, което води до бързо намаляване на неговото ниво. Пети признак е светналата check engine лампа. Екото обикновено засича проблеми с турбото, като например твърде ниско налягане, повреден буст датчик или теч някъде по системата. Това нерядко активира check engine индикатора. При светване е важно да се прочете грешката, за да се установи точният проблем. И един професионален съвет от нас. Да знаете, турбото работи при огромни обороти, до 250 000 оборота в минута. За да го запазите, използвайте висококачествено масло, спазвайте интервалите за обслужване, а не 20-30 хиляди, както някои производители препоръчват. Ако забележите някои от тези симптоми, спрете да карате и посетете сервис. Ранната намеса може да ви спести смяна на двигателя. Последвайте ни за още важни съвети от автомотосвета и споделете с приятел, така може да му помогнете.